Здравейте! С навлизането в есента все повече стават и предложенията за нови изложби, литературни премиери, фестивали. С такива събития и с разговори по теми, за които няма сезон, е изпълнен следващия час. Часът на рецепта за култура. Ето сега и по-конкретно съдържанието на днешното предаване. Пътешественикът професор Иван Газдов. Излет в спомена. Литературни пътеписи от Фани Цуракова. Изложба на Евгения Воденичарова в Софийската градска художествена галерия, представена от Красимир Илиев. Светослав Николов за 10-тото юбилейно издание на Джобен фестивал. Юбилеен сборник и отличие на Българската академия на науките за професор Владко Мурдаров. Две прекрасни издания донесе професор Иван Газдов в студиото на Рецепта за култура. И двете нови, едното по-ново и с предстояща премиера, затова да караме поред. В това издание се съдържа една огромна част от графикатурите, които Иван Газдов създаде през последните 30 години. Сигурно ти е омръзнал да те наричат бащата на графикатурата, но когато заговорим за тези творби, няма как да не го признаем с радост, че си ги създал, с радост, че продължаваш да твориш. Как ти се виждат всички тези графикатури от различни години, събрани на едно място? Сложна работа, наистина, защото първоначално нямаше никакви идеи за архивиране дори. С тези възможности, по-скоро липса на възможности, някъде да ги архивираш, в продължение на 30 и повече години, дори от 30, миналата или по-миналата година всъщност беше тази акция, да направим един пълен каталог на графикатурата. Тези печатани неща тогава представляваха една камара, метър и половина на още толкова, горе-долу 3000 отпечатъка. Та, в резултат на това е събран този каталог. Той се нарича пълен каталог и предполагам, че е пълен, въпреки че не е чак толкова важно дали някоя работа липсва. Какво се случи на графикатурата, Иване, през тези 30 години? На кого се хареса? Кой не я дооцени? Въобще, какво е нейното присъствие в цялостния ни художествен живот? Това са за сега 17 цикъла. Съвсем не е малко. И основната ми идея за продължаване на работата, защото тази работа продължава в тези 30 вече колко години, без никакво прекъсване. Защото аз съм си установил една мярка. 12 работи годишно. Само. И само в село Медел. Там, където е това телевизор. Само там твориш? Само там, да. Не, само там те стават. Само там те стават? Това е много странно, да. А защо е така? Не мога да преценя. А питал ли си се? Не. Обаче ми е било много странно, защото имаше някои години, когато нищо не излиза, не става. Това е много загадъчна работа, между другото. Аз съм коментирал, мисля и с тебе също, че в един момент работите тръгват, така се каже, с някакво вдъхновение, с някаква идея, с нещо, което извира отвътре, но без формула. Това се личи, когато получаваш някаква криза или някакво забавене на работата или нещо ти пречи да го изпълняваш, когато си желаеш, когато искаш, но не можеш да почнеш, защото няма вдъхновение, няма това идване от някъде. Много странна работа. Не се правят по формула нещата. Това е всъщност основното на... Щом го казваш ти, който си един дисциплиниран човек, един човек, който така се държи в ръцете си, създава усещане за ред и ритъм, щом ти казваш това, значи... То беше за мен много и то неприятно. Защото аз мислех, че като седна мога да правя каквото си искам да правя. Между другото, не правя проекти никога. Това за мен е било голяма мъка. Или нещата стават спонтанно, изливат се, така да се каже. И идеята за муза, за вдъхновение, напълно я приемам и я разбирам. Има такова нещо, безпрекословно. За мен поне. А как определи 12 като бройка? Така се получи някакси, понеже времето беше ограничено, нали? И ние, така да се каже, почиваме заетите с академична дейност. Лятото си беше... Този период. Един-два месеца. Едновременно и много мързелив и страшно работен. Никак не мързелив, да. Никак не мързелив. Много тежък период за мен.
не съм правил никакви устройства, удобства на това теле вече 30 години там, това е една къща, която като я видиш отвънка, ще кажеш, ама тая не става за нищо. И благодарение на тази дейност... Татяна Лолова, Царство и Небесно, ми разказвала с много симпатия за тази къща. Тя ти е гостувала там. Да, да. Идваха и много хора. С Кръсто и Елена правихме там почти всяко лято срещи, когато имаше рожден ден, Елена. И така. Какво има, какво стои между последната графикатура в тази книга и това, което си направил ти? Аз не мога да сетя коя е последната сега. Не мога да преценя коя точно е последната. Но мисля, че този цикъл, с който завършва пълния каталог, е синтетичната графикатура. Едно обобщение на формите до момента. А от последната графикатура до сега, какво стои? Да. Ами стои някаква надежда. Нещо да тръгне още повече. А що се отнася до разбирането, мисля, че не е това думата, която трябва да се каже за разбиране. По-скоро усещане. Един цикъл, който се казваше наименование черни докосвания. Те бяха наистина черни докосвания. Вихрени импулси с четка и след това колажи, изрязване на петна и събиране. Ставаше една структура, която на мен ми беше толкова приятна, че я гледах с някаква възхита, ама изцяло. Всяка клетка като чили на тялото беше възхитена по някакъв начин. Много странно нещо. Такова всеобщо удоволствие не съм изпитвал никога. Но ето, знам, че го има. Знам, че го има. И не се възприе по този начин. Много странно този цикъл. Той няма никаква реакция при гледане. Опитал съм да го покажа. Това е много странно нещо. Доста са неясни нещата в тази атмосфера, сфера на разбиране и на неразбиране и така нататък. Все пак копнея и имам тази мечта да стават нещата с прехвърляне на удоволствието от работата към някой да погледне. На... Не казвам зрителя. Не казвам зрителя, да. Да погледне някой, да усети това нещо. Защото по много странен начин срещам мнение, че това го има вътре. Като първото от тези мнения беше на Ясен Антов, великият наш писател. Хуморист. Също хуморист и също великолепен човек. Той ми написа няколко думи на първата изложба, за първата изложба, която беше на Раковски 125, залата тогава. Толкова беше възхитително. Самото му слово, то не е много дълго. Публикува го в Стършел тогава. Този сериозен вестник по това време. Излезе с едно кратко есе от него. Художника пълни залата с такава радост и красота, че човек се чувства далеч от всякаква мъст, злоба, сатира и стиснати зъби. И така, това беше много възхитително и ме подкрепи. Казах, че имаме две издания. Едното с предстояща премиера и това е двойно пътешествие. Тук, на Корицата, редом с твоето име е името на философ Георги Каприев. Което обяснява защо пътешествието е двойно, а сега ти ще ни кажеш как се решихте на това двойно пътешествие. Доста интересна работа, между другото, защото трябва да се каже, може би той трябва да е тук, не знам. Те сега да караме без него пък. Двойно пътешествие стана в края на краищата. Дали към зрителя, дали някъде друга, няма значение, но е пътешествие. В така смисъл, че има някакво движение от тази работа и самите графики вътре, те са от моята серия авторски плакати, които са неща правени без никаква поръчка и съвсем без дори надежда за печат, продажба, да не говорим и така нататък. Това е моята идея за авторски плакат и първата изложба такава беше през 78-ма година в залата на Раковска 108, беше малката зала, с една моя серия първа. Тези авторски плакати имах идея да бъдат събрани. Събрах ги на едно място, а самата идея с Георги Каприев беше при един разговор, при който той включва на негова вълна, философска, разбира се. Аз малко отнесено слушам, защото по-умните неща, които чувам, ги възприемам така бавно и внимателно, не мога наведнъж. И изведнъж се стреснах, че той говори за една моя работа, обяснява нещо за нея вътре.
И оттам тръгна тази идея и стана много, мисля, интересно, защото това не е, държа да отбележа, не е книга с текст. И илюстрация. Илюстрация или обратно, което се възприема, когато се види книга с картинки, че текстът е основата, а другото е илюстрация, така се каже, вътре. Напротив, те са съвсем равнодостойни, според мен. И това е интересно. Аз ти благодаря за посвещението, което ти си подписал от единия двойкар. Нека сега да кажем кога ще бъде премиерата на двойно пътешествие. На 21 ноември отчеща се в аулата на Надвис. Това е великолепна зала, ти знаеш. Така е, да. Слава Богу, успяхме да помогнаха ни, разрешиха ни да бъде там, за което благодаря. Там ще бъде. Ще представя Михаил Вешем. Независимия автор, според мен. На все те и сериозния вестник Стършел, представител, както казах. Човек, който може да вникне по един друг начин към тези неща, не да ги така да ги трансформира само в една обява. Така че той ще стане трети автор, мисля аз. И Йосиф Радионов се съгласи, този класически наш приятел, да направи една малка изява. Ръцете си държа книгата на Фани Цуракова «Излет в спомена», определена като литературни пътеписи. И наистина, през страниците на тези пътувания можем да срещнем много литературни сенки, да събудим много свои литературни спомени. И то на места, където и очакваме, и не ги очакваме. Алиса се обажда от една болнична стая в Исул. Тръгваме към дома на Ибсен в студения Осло, за да стигнем другаде. Бергштрасе, Виенската улица, където е преминала голяма част от живота на Фройд. Много са тези места, в които човек чрез вашите текстове пътува, спира, припомня си, усеща се обграден от фигури на миналото. Но как започна това дълго и многопосочно литературно пътешествие? Отдавна, когато за първи път се озовах в Париж и се усетих, че аз всъщност това, което търся, са героите на книги, които съм прочела. На техните места. На техните места. Латинския квартал, това, което съм чела от Богомил Рейнов. И така започна и започнах да осъзнавам, че всъщност местата, които посещавам, ме вълнуват като места, които съм чела и като герой, които търся. Книгата припомня нещо хубаво, че реалният свят остава недовършен, ако я няма литературата, ако няма въображението, което да насели тези реални, прекрасни понякога места с измислицата, с онези персонажи, които ние свързваме с тези места. Вярно е. Изглежда това е някаква вероятно само човешка особеност, да надгражда нещо във въображението си и да може да живее в него, да се крепи във въображението си. Вероятно, това е едно от малкото човешки неща, защото с това, което ни дава съвременната техника и възможността да наблюдаваме животните, виждаме как човешкото все повече се смалява и все повече
И тук го има, и в този животински вид има това, има онова. Пътуващият човек е и четящ човек. Такова усещане добива човек, когато чете Изед в спомена. И по някакъв начин сравняващ, защото сигурно на тези места човек наслагва това, което е прочел, това, което е било изградено във въображението му от литературните страници, с сегашното, с мястото, където той е сега. Така е. Това е хубавото развитие на мястото, което е свързано с литература и в същото време препратките към личното минало, към това, което е свързано с дадено произведение или с даден герой или с даден автор. Например, за мен беше много, много вълнуващо да отида в Варшава и да направя препратките с Георги Марков и жените с Георги... на Варшава. Да. А когато човек се озове някъде, понякога мястото му се струва много по-прозаично, отколкото въображението му го е рисувало. Има ли такива места? Има. Когато отидох и видях в Париж, букинистите не бяха онова, което Богомил Рейнов е писал за този тях. Този странен занаят и в другите негови... Да. Но в същото време понякога са много по-вълнуващи, защото човек понякога среща героя, макар и в друго лице. Така както мисля, че срещнах Фитилчо на една непозната гара в Австрия. Фитилчо е първата среща в тази книга. Да. Така че има и както Мерцедес в Марсилия. Има понякога човек се припознава, защото търси героя и някак си сякаш го вижда понякога. А има ли места, в които не сте успели да откриете своите герои? Защото, признавам си, едно лично усещане, случвало се, отиваш някъде надъхан, очакваш да те облъхне атмосферата на нещо, което си запомнил от литературата, попадаш на място, в което като че ли обичаният и очакваният ти за среща героя абсолютно непреспособим и невъзможен. Вярно е, има го това. Например, трите дебелани от Антип на Съмърсет Моам. Очаквах друга сцена. Но сцената беше доста по-семпла. Да, това, което описва Моам, е много цветно. Един курортен град, място за едновременно и лекомислени и доста жестоки схватки. А това, което описвате вие, е един населен от чужденци Антип, с една странна жена, довеяна от вятъра в Франция, от България. Съмърсет Моам работи много с непозволеното чувство, с страстта. И тази страст трудно се намира и трудно се открива. Има ли автори, които продължават да ви амбицират да тръгнете по следите техните и на техните персонажи? Винаги. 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 Ще ми се съвсем наблизо е пак на граф Монте Кристо е Йоанина, която много ми се иска да я посета. Съвсем наблизо е, но все нещо става. Колко години пътувания има в тази книга? Със сигурност над 20 и няколко, повече са. Мислите ли, че тези радващи, четящите, познаващите литературните произведения, за които става дума в книгата ви, хора, намаляват? Защото тази книга е прекрасна за тези, които познават персонажите и авторите, но може би ще бъде трудно разбираема за нечетящите. Изчезва ли една култура, която ни дава друг ключ към света? Може и така да бъде зададен въпрос. Мисля, че не. Радвам се, че го казвате вие. Винаги е имало, ако се сетите, когато сте бил ученик в гимназията и прогимназията, колко са били хората, които са чели. Мисля, че процента е един и същ. Променя се, може би, вкуса към литературата. За мен беше изненадващо да видя, че в Англия са много разпространени комиксите като романи. Избледняват някои автори, други се появяват, но така трябва да бъде. Споменаванията от моя страна до сега бяха главно чужди автори и
техните персонажи, но в излед в спомена има и много български места, софийски. Има. И софийски, и моя любим Асен Христофоров, който малцина познават, но който е великолепен автор и великолепен учен. Така неглижиран, разбира се, от социалистическите времена. Признавам, че аз го открих чрез вас. След като прочетох този разказ, влязох в интернет, за да узная за него. Повече видях снимката на един достолепен, симпатичен, елегантен мъж, но не знаех почти нищо за него. Да, той е първият човек, който е завършил най-престижното икономическо училище в Лондон, в Англия. Идва тук на 30 и няколко години, става професор в Софийския университет, след което е пенсиониран на 36 годишна възраст, като враг на народа, бил е задържан, бил е интерниран и завършва в Говедарци, в една вила, която многократно... Даже няма знак върху нея, прочетох тук, че е живял там. Да, и умира на 50 и няколко годишна възраст. Един великолепен преводач, великолепен... Той е пишел на амбалажна хартия, която е взимал от магазина. За видите неща, знаете, може би, кафявата амбалажна хартия, в която се продаваха хранителните продукти. Съвиваха сирене, колбаси. Какви още пътешествия могат да бъдат добавени? Защото това не е навик, не е страст, която се изчерпа с една книга. Човек пътува ли, чете ли, гледа ли, нови и нови пътища му се отварят. Нали така? Да, искам и се да отида по Нил, да по пътя на Агата Кристи. Пуаро. Да. Има места много, на които може да се отиде. Дойде ред и на минутите, в които ще разберете какво не бива да пропускате от културната програма на Идните дни. В галерия Рекурси може да видите изложбата «Огън следвай ме» на Любен Петров. Тя е търсене на равновесие чрез съзнание за пречистване. Символ на това е огънят, който е и метафора за любовта. Фигурите постоянно сменят своята доминантност, но винаги изпълняват някакъв любовен ритуал. Най-известната пиеса на френския драматург Жан Жоне «Слугините» ще има премиера на 9 ноември от 19.30 часа на сцената на Ялта Арт Рум. Режисьорът Кристина Беломорска се е спряла за главните роли на актрисите Аделина Желязкова, Ели Кирил Колева и Жанна Рашева. На 6 ноември от 18 часа в галерия Академия на Националната художествена академия ще бъде открита изложба на шрифтове на победителите в тази годишното издание на конкурса за шрифт, организиран от Клуба на шрифтовите директори. Конкурса има три категории – шрифтов дизайн, типография и летеринг. Не е за вярване, но един от любимите ми фестивали, Джобен фестивал, тази година навършва 20. Пораснал е. И е станало неусетно, защото имам чувството, че много скоро беше, когато говорихме за предишното му издание, за по-предишното и за по-по-предишното, но времето върви. Тази годишното юбилейно издание всъщност е свързано и с други юбилеи, да, които са част от програмата. И сега от юбилей към юбилей, Светло, твоя е думата. То тук малко има объркване, нали? 20-то издание, нали? Понеже ние нали, го провеждаме два пъти годишно и така, че за 10 години успяхме да изпълним петилетката. Така е. 20, да. Един вид от едно минало време, да. Петилетката за 3 години. За 3 години, да. Е. И затова става малко по някой път объркване, нали? Питахаме даже тези дни, навършвате 11 години, как станаха 20 издания. Така че бързо летат нещата и се опитваме всъщност да не изпускаме влака и да продължаваме да го правим всяка пролет и есен. Идеята на Джобен фестивал е да не е толкова насочен да представиш най-великия си продукт, а да се презентираш себе си като артист, като човек, който твори в това време, в тази среда и да ни споделиш какво продължаваш да правиш, така че да намериш съмишленици или пък да получиш обратна връзка, ако някъде идеята ти се е пропукала или пък нещо имаш нужда от съвет по някакъв начин. Така че това е за мен ценното и мисля, че това се получава. Нали? Отстоявате го, да. Факт е.
Какво ще има в програмата на 20-тия фестивал? О, супер! Това е любимия ми въпрос, да. Ами имам, нали, освен трите юбилея, това, което е даровете на Влъхвите, на Иван Абаджиев. Защото там също има юбилей от 10 години от прожекцията, нали така? 10 години от първата прожекция. Те участваха преди 10 години и така искаме да отбележим заедно този юбилей, нали, при нас. Да се случи прожекцията му и заедно да си поговорим какво се случи за тези години. Вторият така голям юбилей е на професор Мони Венков. И за първи път напускаме границите на Ателие Пластелин и ще се пренесем в Съюза на композиторите. И се струва и събитието. Да. Вие си имате едно постоянно място, нека сега да превземете и нови. Така е, така е. Нека да помогнем и да бъдем, нали, да бъдем с човека, който почти във всяко издание успява и участва заедно с нас. Така че един от хората, почти които организираме фестивала. В неделя ще имаме една много интересна инсталация в Мазетата на Лъчезара Аврамова. Така че хората, които дойдат утре вечер, ще се така насладят на това нещо. Имаме международни участия от Литва, както и българския филм, които са паралелни филми за украинските бежанци в Литва, както и в България. Така може да проследиме една и съща тема в различните и гледни точки. Вторият филм е на Галя Тодорова, който се казва Буня. Много интересни са и двата филма, ги гледах. Като първият е с премиера за България, сега първа се субтитрира, така че мисля, че ще е доста интересен за публиката. И друг път съм те питал, но сигурно всяко ново издание добавя нови впечатления от публиката. Коя е вашата публика? Нашата публика е хората, които харесват изкуство. Хора, които харесват, не харесват масовото изкуство, искат да видят нещо, което е по-близо до човека и да има лично отношение към него. Когато правим нашите събития, всъщност големината на Ателие Пластелин е толкова, че всъщност няма я тази огромна стена, четвъртата завеса, така, няма отстояние между зрител. Да. Почти винаги заедно след всяко представление или след всеки фестивал, ние оставаме известно време и си разговаряме с зрителите. Така че повечето от тях вече си стават наши редовни зрители и следят нашата програма на ателието. Така че всъщност зрителя е наш приятел. Нали? Това се опитваме да създадем още един приятелски кръг, който да ни помага във времената, която, примерно както беше в ковидните времена, всъщност именно на тези хора постоянно продължаваха да идват и някакси оцеляхме в тежките времена. Нали? Нека тези времена завинаги да са останали зад вас и зад всички ни, разбира се. На добър час и на това издание да имате много приятели, още много приятели. Този фестивал си остава един от интересните, любопитните, несравнимите върху картата на София. И си мисля, че и Рецепта за култура е сред неговите приятели, абсолютно, което пък ме кара да съм радостен. Вие сте едни от най-първите хора, които така подкрепиха фестивала ни медийно и сме страшно благодарни за тази подкрепа и че всяка година следим заедно програмата и имаме така възможността да си комуникираме. Софийската градска художествена галерия ни запознава с един интересен художник, Евгения Воденичарова. Казвам запознава, защото за мен поне, вероятно поради недостатъчна осведоменост, името на този творец беше непознато. И се радвам, че благодарение на Красимир Илиев, благодарение на Софийската градска художествена галерия и други учудени от тази среща хора ще могат да се докоснат до едно интересно творчество, до една личност, за която знаем малко. Откъде дойде идеята за тази изложба, Краси? За първ път видях картини на Евгения Воденичарова, както ние наричаме гената всъщност, на гената. 86-та година, това беше една изложба в Казанлък на учителите художници в Казанлъжката художествена гимназия. И тогава бях същисан, защото нейните две или три работи, които стояха в тази малка изложбичка,
бяха като, как да го кажа, като феникс сред дърпчета или нещо такова. Удивителна разлика в нивата между нейните работи и останалите. Нашата обща приятелка Ралица Стоилова, която ни запозна и всъщност беше нейн, така в модерната дума, фен сега да се каже, беше човека, който направи тази връзка и до последно така поддържаше в мене огъня да работя върху Евгения, да се опитам да я покажа на публиката. Това, което прочетох и към което ни насочваш и ти, разбира се, е, че още от студентските си години тя е един открояващ се талант с Корида, нейната студентска работа, нали така? Нейната дипломна работа, всъщност. Да, да. Нейната работа едва минава с тройка. И той е действал благодарение на нейния професор Ненко Балкански, който е имал много топло отношение към нея, може би защото бил влюбен като младеж в нейната Леля, която пък е била влюбена в Иван Милев. Действието се развива все в Казанлък. Та, тая тройка, човек не би могъл да каже, че тя е предизвикала вниманието, точно обратното. И това е много лесно обяснимо, защото нейната тема е изключително нетипична и скандална, провокативна, бунтарска, ако щете, за това време. Кой ще рисува Корида за дипломна работа, когато това е 73-та година, се рисуват съвсем други сюжети и има все пак ограничен списък от нещата, които могат да се правят от един дипломант, а Корида в никакъв случай. Не е сред тях. Така че тя, започвайки с тази тройка, всъщност тръгва към неизвестността още с студентската си дипломна работа. И по-нататък какво се случва с нея? По-нататък тя прави афишите за киното в Лясковец около 5-6 години и в края на нейната житейска кариера завършва в Казанлъшката художествена гимназия, където тя заедно със своя съпруг, дизайнер от първия випуск дизайн, Димитър Воденичаров, преподават двамата в художествената гимназия и така аз виждам първата нейна публична проява, тези нейни картини. Впрочем, едната от тях е купена още тогава от Старозагорската художествена галерия. Тя в момента е в тази наша изложба. Какво показва изложбата в Софийската градска художествена галерия? Ами това са първите работи, които съм успял да намеря. Всъщност намирането е нещо като посещение в едно мазе, където бяха всичките, почти всичките и неща. Изваждането им от мазето, хартиите бяха ръфани от мишките, а дори и част от фазерите по ъглите бяха също ядени от мишките. И така едно такова съживяване, което продължи и до днес, защото голяма част от нейните работи минаха през ръцете на нашите реставратори отново, за да могат все пак да стигнат в някакъв по-приличен вид до публиката. Има ли много автори със съдбата на Евгения Воденичарова, които някак ненатрапчиво присъстват, по различни причини са останали извън шумната улица на българското изобразително изкуство? По всяка вероятност да, разбира се, защото процесите по това време бяха идеологически. Винаги може да има някакви причини, поради които един творец да остане в неизвестност. Лошото е, че в един момент повечето от художниците, които наблюдавам в подобна позиция на нея, просто престават да работят, както се случи и с самата Евгения. Тя престава да работи така? Да, тя в един момент разбра, че това, което прави, не интересува никого. И затова и нейните работи бяха в мазето, но когато трябва да се говори за нея, трябва да се каже, че това е един от, независимо от нейната женска същност, това е един от най-експресивните художници от това време, на което дори самия Генко, те бяха приятели, се възхищаваше и едно чудо е, че тези две изложби съвпаднаха за едни 12 дена, двамата да бъдат заедно, а и той много се ядосваше, че тя е съвършено намалила рисуването и почти не рисува.
Но това, че двамата са в една къща по едно и също време е едно истинско чудо. Истина. Генко и гената, това е... Никой не си е представил, че можеше да се случи. Аз самия също. Какво да кажем на онези зрители, които също като мен малко знаят за Евгения Воденичарова? Как да ги поканим към тази изложба? Как да ги насочим? Трябва да се знае, че ще видят един невероятно спонтанен, рядко спонтанен художник, който според мен идва от, без да го знае, без да го подозира, идва от една далекоизточна традиция, свързана с даосизма, където основата и целта на една картина е всъщност чистата спонтанност. Тя рисува с маслени бои най-често върху хартия. Невъзможно е да се поправи каквото и да е било. Това е рисуване на жеста, рисуване на една крайна експресия и ще ми бъде много любопитно коментарите на моите приятели и колеги, сравнявайки Генко Генков на първия етаж на Софийска градска и гената на втория етаж. Как те ще оценят двамата автори като някакъв вид диалог или противопоставяне или нещо друго. До кога продължава изложбата? Изложбата е до 2 декември. Изложба на Евгения Воденичарова в Софийската градска художествена галерия. А сега още минути, посветени на предстоящи културни събития. В Националната галерия, музей на изкуството от периода на социализма, може да видите изложбата от вестника до музея. Български карикатури от периода 1944-1989. Изложбата включва около 150 карикатури от фонда на Националната галерия. Сред авторите са Илия Бешков, Александър Жендов, Борис Ангелушев, Стоян Венев, Борис Димовски, Цветан Цеков Карандаш, Асен Грозев, Стефан Десподов и други. На 4 ноември в търговски център Дамол ще бъде представено модно ревю и показани оригиналните облекла и колекции на студенти от специалност «Моден дизайн» на Националната художествена академия. Произведенията са създадени като учебни и дипломни проекти на тема «Между сън и реалност», която разглежда основните глобални тенденции, свързани с пост-ковид реалността. Тръненият венец. Така е озаглавена изложбата на Елза Гоева в галерия Арте. Тя представя живопис и рисунки. Изложбата по достоинство знаменува нейната 95 годишнина. Тази седмица на тържествена церемония професор Владко Мурдаров беше удостоен с почетния знак на Българската академия на науките Марин Дринов. Излезе и сборник, посветен на юбилея на професора, събрал текстове на негови приятели и колеги, известни личности от различни области на културата. Честито отличие, професор Мурдаров, и веднага към пожеланието, свързано с това отличие, поглеждам към този изискано изглеждащ юбилеен сборник, който има заглавие «Да попитаме Владко Мурдаров». Да, пожеланието е да сте жив и здрав, да ви питаме още много време. Тази книга, която държа в ръцете си, има текстове, написани с обич и уважение към вас, редом с тези на театралите, които говорят за вашето присъствие в българското театрално пространство, за преводите, които са в репертуара на българския театър. Има и текстове на езиковеди. От какво се вълнуват най-много младите и съвременните български езиковеди? Между другото, трябва да ви кажа, че вие държите в ръката си един от сигналните броеве. Книгата още не е излязла, но общо взето имам впечатление от това, кое е включено вътре.
Тук са включени всъщност, като говорим за колегите, защото книгата е разделена на два дяла. Единият е приятелите, а другото е колегите. Та при колегите там са хора от най-различни поколения. Има хора, които са на 80 години, има и хора, които са на 30, даже и под 30 години. И като питате за младите, които се интересуват, това е вече във връзка с специалността, която си избрали. Ще ви дам за пример само един текст, който заглавието му е «Щъркел шарен дългокрак» на един младеж, който е на под 30 години. От друга страна има и други такива текстове. Общо взето даже по-младите са събрали по две момичета, да кажем, са събрали за да напишат един текст за това по какъв начин се изговарят едносричните съществителни имена, когато се членуват. Тоест, всеки въз основа на своите занимания дарява текст, показва своя принос в този сборник. Как мислите, има ли разлика в езиковедските безпокойства? Днес си направих сметката, че всъщност аз съм работил в Института за български език 45 години. И след това, разбира се, продължих да работя, както знаете, до момента. Но общо взето, като че ли безпокойствата си остават и са винаги едни и същи. Защото, добре, ето, днес разговарях, например, с един от конституционните съдии. Темата, която него го вълнува, това е употребата на чуждите думи в български език. Тъй наречените чуждици. Е, тази тема ще бъде вечна, защото винаги ще има хора, които ще се дразнят от това, че се появяват нови чужди думи, без да си дават сметка, че много често тези чужди думи наистина са ни необходими, защото когато се появи една нова реалия, нормалното е тя да бъде свързана и с своето наименование. Но не само това. Общо взето, например, когато почнахме да правим глаголи от чуждите съществителни, които са заети в езика ни, общо взето пак хубавото е, че действат законите на български език, така че заради това и тези глаголи не са толкова уродливи, когато се раждат. Да, вярно, че на времето, спомнете си преди 5-6 години, колко много се дразнахме от глагола входирам, а се оказа, че този глагол най-нахално си се наложи в речта ни и благодарение на политиците преди всичко, пък и не само на тях, и изобщо на администрацията, този глагол днес се употребява. Разбира се, непрекъснато ми се обаждат да ме питат, кога ще махнете правилото за пълния и непълния член? Няма да го махнем. Няма да го махнем, казвам аз винаги, защото това не е чак толкова трудно за овладяване. Освен това пък на мене лично, то ми върши много добра работа, защото аз веднага мога да се ориентирам до каква степен този човек, който пише, всъщност мисли грамотно. Заглъхна ли идеята за закон за езика? Тя няма да заглъхне. Защото винаги има такива патриотари, които ще твърдят, че трябва да бъде създаден такъв закон. А ние, езиковедите, смятаме, че езикът си се развива по свои закони и това, че някакви 240 другари в парламента мислят, че трябва те да определят всичко и в езика, това е просто невъзможно. Така че намеса с създаване на език, закон за езика, просто е невъзможно. И напълно безрезултатна ще бъде. От кога е последният правописен речник? Последният правописен речник, сега ще ви кажа първо, през 2012 година издадохме един речник, който се нарича официален правописен речник. Това е речник, който е издание на Българската академия на науките и на Института за български език. И всъщност той дава точно нормата. След това не бяхме достатъчно доволни от обема му и затова направихме една втора част, която е пак официален, само че това са само глаголите. Защото глагола, знаем, както казва Балан, че глаголът е слонът в българската граматика, той се нуждае наистина от много, много внимание и там сме включили изключително много форми, за да помогнем на хората да се ориентират. За съжаление, издателство Просвета,
което издаде и двата речника, се полакоми. Наистина, речника е доста голям и те му сложиха една доста респектираща цена и плащаща цена и поради тази причина той не се купува. Но, всъщност има нужда от такъв справочник. Но има и друго нещо. Казах 2012, сега сме 2023. Минали са вече 11 години от издаването на речника. А имайте предвид, че за да бъде издаден, той една година се обработва, за да бъде публикуван. Тоест, словният състав е доста по-стар. И междувременно, като си представите колко много думи нови се появиха, къде са те? Аз много се притеснявам, че всъщност днес не отговаряме на търсенето, т.е. не можем да предложим веднага отговор точно във връзка с новите думи, които са се появили. Има ли някакъв срок, който все пак е приемлив за обновяването на такъв вид речници? Ами сега ще ви кажа. Първия академичен правопис речник го издадохме през 1983 година. Втория речник излезе през 2002 година. Третия през 2012, т.е. сами се досещате, че общо взето срокът е някъде около на 10 години трябва да се появява нов речник. И става дума не само за български. Навсякъде при европейските езици има обновяване на речниците точно на така 10-15 години. Аз се тревожа, че този път ние доста изоставаме и не знае какво ще се случи. Вие сте изследовател, който не спира да работи, не спира да размишлява, да се вглежда в езика ни. Над какво работите сега? В момента точно сглобявам една книжка. Аз започнах една цяла поредица, която се казваше «Разни въпроси за». Първо писах за глаголите, след това писах за имената, след това писах за предлозите, които за българин са много важни. След това писах за правописа, писах за чуждите думи, а сега вече наред са дублетите. Защото дублетите това е една област, която доста затруднява хората. Тоест, ето, даваш му две възможности, обаче той обикновено иска да му кажеш едната от двете е по-правилна. Признавам го и аз съм така. Да, обаче понякога все пак по-добре да оставим и двете да живеят. Още повече, че те показват и друго нещо, че езика се развива. И така, рано или късно, една от двете форми ще отпадне. Кога, не знаем. Просто това ще го решат българите, които говорят и които пишат. Има ли такива отпаднали форми? Да, разбира се. 83-та година, когато приехме първия правописен речник, тогава бяхме включили глаголи от рода на участвувам, използвам от една страна и от друга страна участвам, използвам. Тоест като дублет. 83-та година. Тук голяма работа и голяма помощ ни оказаха журналистите. Защото смятайте, че участвувам е доста по-дълго от участвам и така те си дават сметка, че могат да спестят редове в едно издание и така веднага те приеха съкратените форми и затова в 2002 година вече казахме няма участвувам, има само участвам. Тоест, това е така една, употребата наложи, подсказа, че вече двойката се разпадна и остана само единия член от тая двойка. И за да окръглим някак нашия разговор, започнахме с едно академично признание. Да завършим с спомен за вашите учители. Преди това искам да кажа, че моите колеги от катедрата по български език в Софийския университет също ми направиха един подарък и те направиха един специален брой на списание Българска реч, в която, който е посветен на юбилея ми, но в този сборник, в този брой на списанието са включени и някои от по-възрастните ми
колеги. Там са и вече покойната даже Васил Карадева и Венче Попова. Това са професори, които си тежат или тежаха до последния момент. А всъщност, когато си говорим за учители, моят учител е бил и си остава професор Любомир Андреевчин. Аз всъщност, той ме въведе изобщо в тази област езикознанията. Той на времето, не знам дали си спомняте, имаше едно нещо, което се наричаше разпределение. Аз бях разпределен в Института за български език по негово желание. И от друга страна, Андреевчин всъщност и основните му книги, не говоря за сериозните научни трудове, но онези, които са достъпни за по-широка публика, едното на езиков пост, другото езикови тревоги, тези негови езикови бележки, които пишеше той, такива езикови бележки пише и аз, и общо взето така аз продължавам онова, което моя учител е създал, като не е той пръв, защото трябва да спомене напременно преди това, още в 20-те години на 20-ти век, списание Родна реч, старото Родна реч, издавано от Стефан Младенов, т.е. и участието на Балан, т.е. всичките ми предшественици винаги са се занимавали с такива дребни зранца, отделни модели, отделни думи, на които трябва да бъде обърнато внимание, за да се помогне на хората да говорят и да пишат по-добре български език. Случва ли ви се да се хванете, че сам грешите в произнасянето на думи, в употребата на думи? Да, разбира се, че ми се случва, даже има и друго нещо. А тъй като аз много често се подигравам с грешките, понякога става така, че аз, например, напоследък започнах много често да викам «Нема нужда», което е това «Нема нужда». Сестра ми много се притеснява от това «Нема» и вика «Ти обясняваш на хората, че те бъде няма, защо в този случай нема». Това са тези закачки, които си позволяваме ние, езиковедите, за да покажем, че знаем как е, но все пак нека да говорим и като другите хора. Но все пак, трябва да има мярка. Не трябва непрекъснато да се шегуваш, защото съществува опасност сам ти да се заразиш и да започнеш да говориш грешно. Ето и последните три предложения, подбрани от афишите на идните дни. Три високи жени. Една от най-награждаваните пиеси на прочутия американски драматург Едуард Олби ще се играе в Народния театър в четвъртък. Режисьор е Стефан Спасов. В ролите Мария Стефанова, Виктория Колева и Радина Боршуш. Във вторник Театър Българска армия ви кани на едно от най-дълголетните свои представления, което е рекордьор в театралния живот у нас. Секс, наркотици и рок-н-рол се играе от 1992. Главната роля – Ивайло Христов. Режисьор – Николай Ламбров Михайловски. Националната галерия, Софийски арсенал, музей за съвременно изкуство, представя изложбата «Персонална реалност». Фотографски отпечатъци от Владислав Лепоев, Ванеса Лу, Ивелин Пенчев, Ивича, Лиляна Караджова, Никола Дилгяров и Уша. Това беше днешната рецепта за култура. Разделяме се с пожеланието в меката есен да има интересни и разнообразни дни. До следващата ни среща, уважаеми зрители!